И здравейте хора, съм Tonsvlogs от Gamer Tonsvlogs и сега ще направя едно нещо, което тук що... Да, е това нещо. Така, задам 70. Да, кеш парички. Бабарените. Това. Какво? О, супер, пеката. И... О, Witcher. Аз имах ли Witch? Не, нова карта е. И това не знам дали са добри. Би трябвало да е хубаво. Така са правим апгрейдваме пекато на трети. Той вече бие 393. Това е много яко. Че отворихме този чест. Падна ми се тук, що си играх. О, ес! Най-сетна на арена 2! Та-да! Дай за арена 2 взимам тук малко диамантчета. И да, хора, това е за това клипче.